Mittlerweile wie ein Tanz. Der Mann ist am Auto, der Mensch war, ist der beste System. Ist der Stadtwerk, ne? Para inventarmos a malta, os eventos têm uma peça de stage, achava ele bem? Isto é bem. Não acaba, está bem. Para inventarmos. Thank you.
2001 година и той поздравява много с такса по вълката с този гече.
Selam arkadaşlar, dobar večer na всички. За мен е чест и удоволствие да съм между вас на тази прекрасна вечер. Нека с първата ми балада да заповярат всички гости на дансинга, да поздравиме младоженците. Айди за младото семейство, пускай майстро. Ей, гизаги, не ми сега да си ме залихне. Значи тази вечер много екстри ще имам ви. Кичу крама за бата ги нежик, една сора. Крама за кичу. Зака на шута, мокша, бюгер, зад ми било бачи. Хайде бро! И сяда! Бих тръгнал може би със своите сълзи, дори и камъка. Но сякаш тайно някой в тебе огаси жарта на твоята страст. Защо не виждам аз и всякаш любов в твоите очи? Защо си глуха ти за моята жезлов? Защо, защо мълчи? Мечтите ми разбери, но пак те моля, не ме напускай ти, без теб не мога, без теб не мога, за твоята любов ми се залако трябва сам в сада. Ще те прегърна пак и с огъня свещен на моето сърце мирът ще разтока. Мечтите ми разбири, но пак те моля, не ме напускай ти, без теб не мога. Yeah!
Милове, за тебе аз умирам, чули бе, за мен ще те има, разбрали бе, ти си моето малко бебе, малко бебе. Yes, TikTok. За Малкия принц специално! Само за Апо! Ой, сакъси, като му тела, как си взе.
Искаш злато, диаманти, всичко ще ти купя аз. Ще ограбя всички банки, само да си моя ти, ти мой. Ама класията, ой, като ме искава, ой, мисля, че любов от хора да рядка. Айде тала ма маестро! Лучи ли маеш? Why decided to do this?